Гостилница Стария Добрич – екологично чиста и много вкусна храна. В гостилница Стария Добрич хлябът е с дъх на чернозем и жито, което само добруджанската земя може да роди. Здравейте, уважаеми зрители! Вече гледате поредната новинарска емисия на Добруджа днес. Камери за видеонаблюдение ще бъдат монтирани на входно-изходните артерии и възлови кръстовища в Добрич, съобщиха от общината. Ще бъдат сменени и светофарните уредби в града. Обновленията ще се правят по проект на програмата за трансгранично сътрудничество. На свое заседание през месец март Комитета за наблюдение на сътрудничеството е решил да отпусне финансиране на три проекта, един от които е Добричкият. Предстои да се подпише и договорът за финансиране в размер на 1 милион лева, като общината трябва да осигури собствено участие в размер на 2,6 на 100 от сумата. С новите светофари в града ще започне въвеждането на така наречената зелена вълна. Камерите пък ще регулират трафика и ще имат по-добър контрол на входно-изходните артерии, също и по натоварените кръстовища в Добрич. Има решение на Общински съвет и за изграждане на център за управление на трафика. Консултации с политическите партии за определяне състава на районната избирателна комисия за избори на евродепутати се проведоха днес в областна администрация. Участваха представители на партиите и коалициите, представени в 42-то Народно събрание и в Европейския парламент. Представители на ГЕРБ, Живко Мартинов и Кина Драгнева, на Коалиция за България са Майя Димитрова и Надежда Василева, ДПС, доктор Ердинч Хаджиев, Атака Калина Балабанова, НДСВ, доктор Георги Желев, Синята коалиция Нивелин Радичков. Съгласно решение на Централната избирателна комисия, съставът на РИК Добрич наброява 15 членове. Разпределението им по квоти е съответно по петима представители на ГЕРБ и Коалиция за България, двама на ДПС и по един на Атака, НДСВ и Синята коалиция. Кандидатурата за председател на районната избирателна комисия, предложена от ГЕРБ, бе за икономиста Даниела Димитрова, а на Коалиция за България за адвокат Диана Далакманска. Секретарското място поискаха от ДПС и Атака. Двете политически сили правят предложения и за двете зам-председателски места. Дискусия не се състоя, тъй като всяка политическа сила отстояваше позицията си. Участниците не стигнаха до споразумение и в рамките на 40 минути консултациите приключиха. Централната избирателна комисия ще се произнесе с решение и ще назначи РИК в законовия срок до 4 април 2014 година. Водка с селедка, много руска музика и един уникален глас – тенорът Георги Петров. Всичко това опитаха гостите на Пиано бар Мелоди с нощи. Чуйте невероятните изпълнения, достъпни както за масовия слушател, така също и за изтънчения естет, придаващи светлина и сила, вдъхновение и нежна поетичност, предизвикват фантазия, романтична, чувствителна, нежна и страстна. Инспектори от Агенцията по безопасност на храните са извършили над 200 проверки за качеството на предлаганото месо в търговската мрежа. В навечерието на Великден контролните органи ще засилят проверките с цел предотвратяването на нарушение, съобщават от Министерството на земеделието и храните. Няма основание за повишаване цените на агнешкото месо. Завършваме новинарската емисия на Добруджа днес и с една спортна вест. Футболистите на Добруджа приемат в събота от 15.30 на стадион Дружба Ботев Враца в среща от поредният 18-ти кръг на първенството в Б група. Ето и още информация от лагера на жълтозелените и гостуващият състав. Домакините ще излязат без невъзстановения си защитник Иван Иванов. За сметка на това, строя след изтърпяно наказание, се завръща бранителят Николай Христозов. Други кадрови проблеми няма пред старши тренера Светослав Тодоров. Домакините ще търсят ранен гол, за да спечелят трите точки. Очакват се повече от 1000 зрители да подкрепят жълтозелените.
По информация на колеги от Враца, Ботев също идва за трите точки, тъй като на тимът според тях не прилагало да се бори за оставане в групата, а има футболисти с доста повече възможности, които могат да гонят и първите три места в таблицата за временно класиране. От лагера на Ботев Враца не съобщават за кадрови проблеми и идват с най-доброто в Добрич. Това е всичко от новинарската емисия на Добруджа днес, уважаеми зрители. Imagination brings a smile.